Добър вечер. В понеделник вие сте с новините на Телемедия. Започваме с по-важното в емисията Първо накратко. Национално отличие за младежки дом Пазарджик. На Голяма Богородица пазарджишкото село Огняново празнува. След участието си в шестия кръг на FBET Лига, Хебър се нарежда на 10-та позиция във временното класиране. Централната избирателна комисия обяви, че секции за гласуване извън страната на 2 октомври ще се разкрият в 61 държави. В одобрения от ЦИК списък фигурират общо 723 секции зад граница. На този етап най-много секции е планирано да се разкрият в Турция – 143. В Обединеното кралство те са 128, а в Германия – 116. В Испания са посочени 64 секции, а в САЩ – 42. Все още няма окончателна информация от външното ни министерство за дадените разрешения на България да проведе избори и да разкрие секции в чужбина на 2 октомври. Затова и част от местата са под въпрос. МВР планира допълнителни 13 мерки за пътна безопасност. Нови 8500 пътни полицаи ще контролират скоростта и ще следят за поведението на шофьорите по пътищата, обяви министър на вътрешните работи Иван Демерджиев. Според него с прилагането на новите мерки ще намалеят осезаемо пътните инциденти. Демерджиев допълни, че ще се завиши контролната дейност в населените места по отношение управлението на превозни средства от неправоспособни водачи, в това число малолетни и непълнолетни, както и водачи лишени от право да управляват моторни превозни средства. Нека чуем какво още каза министър Демерджиев. Основната цел е да се насити контрола с полицаи нови, които са обучени, за да могат да осъществяват контрол за движение по пътищата. Става въпрос за около 8500 служители. Вярвам, че това ще се усети. Засилване на линейния контрол, това са колите в движение, които следят не за определен тип правонарушения, за всякакъв тип нарушения. Така че вярваме, че с прилагането на тези мерки ще намалеят пътните инциденти. Очакваме такъв резултат да намалеят видимо, осезаемо. Много искам да се отбележи, че и този инцидент сега, и предходния във Велико Търново не се дължи на било бездействие на полицията, било на пътни условия. И двата се касае за човешки грешки, така че моля да бъдат разграничавани случаите, когато ние сме могли и не сме осъществили превенция от тези, в които независимо от мерките няма как да предотвратим едно събитие. Използвам случаи да поздравя екипите и на полицията, и на пожарната, и на бърза помощ. 5 бързи производства са образувани спрямо водачи през почивните дни след засилени проверки по пътищата, в които са участвали служители от всичките структури на ОДМВР Пазарджик. 62-годишен мъж от Ветрен, 33-годишен мъж от Исперихово и жена на 38 години от Пазарджик са засечени зад вулана на автомобилите си с концентрация на алкохол между 1,44 и 2,17 промила. А 41-годишен мъж от областния град е управлявал автомобила си под въздействието на наркотично вещество. Петия нарушител на пътя е 28-годишен жител на баташкото село Фокиново. Той е представил пред проверяващите униформени неистинска шофьорска книжка, издадена от Кралство Белгия. От пътна полиция съобщават, че проверките продължават, както по натоварените главни пътища в региона, така и по малките и отдалечени населени места. Младежки дом Пазарджик бе отличен на националните награди ProCultura 2022. Събитието се състоя в Бургас, а според директора на културно-образователната институция Инна Церовска, работата по отношение на младежките политики на община Пазарджик и младежкия дом е пример за останалите. В Бургас се проведе 9-та национална конференция «Достъп на младите хора до култура». В рамките на форума бяха връчени националните награди ProCultura 2022, като Младежки дом Пазарджик бе отличен в категория Общински културен институт за принос към разширяването на достъпа на младите хора до култура. 53 години ние се трудиме в посоката да имат младите хора достъп до култура и мисля, че това е една изключително заслужена награда. Заедно с екипа на Младежки дом и госпожа Гергана Табакова, с която присъствахме на тази конференция, свирихме часовниците си и видяхме, че общо заето ние сме наистина едни от лидерите в България, за което аз смятам, че първо трябва да се благодари на
управниците на нашия град, на кмета на нашия град и на всички останали преди нас, защото това, което са успяли, са управниците на Пазарджик и екипите на Младежки дом, е в това, че са запазили 53 години структурата, такава каквато е замислена и такава каквато ние доказваме, че тя може да функционира за нас. Това е от изключителна важност. В рамките на форума бе организирана дискусия, на която представителите от Пазарджик са поставили много важен въпрос. Трябва най-после да се разбере, че статутите на Младежки дом трябва да бъдат удостоени с внимание, така че те наистина да бъдат в рамките на Министерството на културата, на Министерството на младежта и спорта достойни и да могат по някакъв начин да спомагат и да участват в техните програми. Защото ако не е община Пазарджик и нейната изключително голяма финансова, бих казала тотално финансова поддръжка, всичко това, което ние мечтаем да направим, надали ще можем в този вид да го направим. Изключителен отзвук на срещата получава въведения от община Пазарджик културен чек, както и данъчното облекчение, което влиза в сила от тази година за децата и учениците, които активно се занимават с изкуства. Да, ние работим тихо и внимателно. Важното е, че вече започнахме на национално ниво от няколко години. Ние ходим на тази конференция да се чува нашето мнение, нашия глас и по някакъв начин, влизайки във всичките тези дискусии, ние виждаме, че може да бъдем не само добри като изпълнители с нашите състави, но и водещи в политиката на младежта, свързана с достъп на младите хора до култура. Ние сме общинска структура, която работи изключително качествено с политиките на младежта и спорта в България, както и на местно ниво. И смятам, че ако продължаваме по този начин, може да станем пример за много градове и да възвърнат този тип културна институция, защото тя просто се е доказала в годините като структура, която работи добре в името на младежта. Проектът Театрални взаимодействия на Сдружение Младежки дейности, който се реализира в партньорство с Младежкия дом, бе отличен в категория граждански организации. Конференцията в Бургас бе организирана от Българската асоциация на работодателите в областта на културата и Граждански институт. Църковният празник, Успение на Пресвета Богородица или Голяма Богородица, който е един от 12-те големи християнски празници, се чества днес. Той се отбелязва на 15 август и от православни, и от католици. Храмов празник днес има църквата Света Богородица в Огняново. На днешния ден празнува и Пазарджишкото село, което всяка година на Голяма Богородица има събор. За атмосферата на празника разказваме сега. Празникът Успение на Пресвета Богородица е храмов за църквата в село Огняново. Според Светото писание, това е денят, в който Божията майка напуска земния си живот и отива при сина си. Това е един от 12-те богородични празници, посветен именно на Светото Успение на Пресвета Богородица. Тук се намираме и под нейният така свят храм, чието име носи именно на Светото Успение. Днес така успяхме да се помолим за здравето на жителите на село Огняново, тъй като те имат двоен празник, както храмов, така и събор. И изпросихме молитвите и застъпничество на Божията майка да бъде гореща застъпница в тези трудни времена за всички православни християни. В Огняново десетки миряни се стекоха в местната църква, за да се помолят за здраве и благоденствие. Официален празник, най-хубавата Света Богородица днеска. Тя са главната Света Богородица. Те за какво ще се помолите днес? За здраве. Най-много, най-много за здраве. Ето, виждате ма на какво положение съм. За здраве и успех, всичко най-хубаво, да. Всеки да е жив и здрав. Имате ли именик в семейството? Нямаме. Какво е за вас днешния празник? Любов, вяра. Да ни помагат всички на нас и това е. Имате ли си именик в семейството? Не, имах.
Сред дошлите да запалят свеж в църквата са и Недялка и Георги Генчеви. Те са семейство от цели 58 години и традиционно празнуват при роднини в Огняново. Моята внучка е Мария и голям празник въобще. Аз не съм от много на Божите, често да ви кажа, но посещавам черква и пала свеж за здраве. Голям празник на християните, Богородица. Вие от Огняново ли сте? Не, Пазарджик, на жена ми от Огняново и идваме тук на всеки събор. Специално в тази църква? Да, специално. Традиция, обич, любов към селото. Тук я взех някога жената и тук идваме. Сега ще минем покрай Сергиите. Ще пием после по едно вино, ако има курбан направил племенника. Празник е днес. Празник, да, голям празник. И да попитаме сега дамата от Огняново. Всяка година ли сте в тази църква? Всяка година. Това е църквата на селото, тук съм израснала, тук ми е близко всичко. А човек където и да се помоли, в която и да е църква, все е хубаво. Без вяра нищо не може. Абсолютно нищо. Човек трябва да вярва. И най-вече в доброто. На днешния ден празнуват всички жители и гости на Огняново, тъй като Пазаджишкото село на Голяма Богородица има събор. Традиционни ястия на трапезата във всяка къща са прясна питка, пиле и грозде. Гледате новините на Телемедия, емисията ни продължава със спорт. Отбора на Хебър отстъпи с 0 на 3 от тима на Славия София в мач от чести кръг на ФБет Лига. Срещата се изигра на стадион Васил Левски в София. Символичните домакини от Хебър откриха резултата в 8-ма минута след добра контратака, завършена от Мауро Серкейра с мощен удар от няколко метра. Намесата на ВАР обаче отчете засада и така попадението не беше зачетено. Първият гол за тима на Славия беше отбелязан още в 24-та минута от Ион Бакеро. В началото на второто полувреме столичани продължиха с по-активните си действия. След пас зад защитата към Галин Иванов десетката преодоля Петър Дебърлиев и вкара гол. Първоначално попадението беше отменено, но след разглеждане на ВАР се оказа, че ситуацията е редовна и то беше зачетено. Така резултата стана 2-0 в полза на Славия. В 68-та минута Олексий Лобов опита да изненада Светослав Вуцов с изстрел отдалече, но без успех. Малко преди края на редовното време Славия беше близо до трети гол след опасен удар на Радослав Кирилов и само отличната намеса на Петър Дебърлиев запази резултата непроменен. В последната минута обаче стражът на Хебър Петър Дебърлиев увисна при центриране от корнер, а Емил Виячки се възползва от тази грешка и изпрати топката в мрежата на домакините за трети път. След тази среща тимът на Хебър се нарежда на 10-та позиция във временното класиране на ФБет Лига. Допуснахме грешки, които помогнаха на нашите съперници да спечелят. Ще вземем своите поуки от тази среща и ще продължим да тренираме усилено, за да постигнем добри резултати. Това заяви веднага след срещата с отбора на Славия треньора на Хебър Фулвио Пея. Ето какво още каза той. E quindi abbiamo anche avvantaggiato la nostra squadra avversaria che già era più brava e più preparata e quel punto lì è stato difficile. И така помогнахме на нашия съперник, който по принцип е по-добър и по-добре подготвен. В една трудна ситуация ние им дадохме ценно предимство. Bisogna dare merito ai nostri avversari che sono stati molto bravi. Определено трябва да поздравим нашите съперници, които бяха много добри. E noi possiamo fare molto meglio. А ние можем да правим и по-добре. Ma il nostro obiettivo è la salvezza. Нашата цел е спасението. E non dobbiamo mai dimenticarci qual è il nostro obiettivo. И нито за миг не трябва да забравяме коя е нашата цел. Non dobbiamo mai dimenticarci che l'umiltà e la voglia di fare risultato sono molto importanti per una squadra che si deve salvare. И за един отбор, който иска да се спаси, най-важните качества е да работи скромно и трудолюбиво и да се труди във всеки един момент. E la salvezza può arrivare solo lavorando tutti i giorni.
Спасението може да дойде само ако работим усилено всеки един Божи ден. Con molta professionalità. С голяма доза професионализъм. Io per primo che sono allenatore. И от моя гледна точка. Devo lavorare con i giocatori che ho a disposizione senza chiedere e volere di più di quello che abbiamo. Аз като треньор трябва да работя с тези играчи, които имам на разположение, без да изисквам нови и просто да даваме максимум от това, което можем. С тази информация се разделяме. Не пропускайте синоптичната ни прогноза, за да разберете какво време ни очаква през следващите дни. Още новини търсете в канала на Телемедия в YouTube и на страницата ни във Facebook. От мен Величка Ачева и екипа на новините са пожеланията за спокойна вечер и спорна работна седмица.